професионална гимназия по електроника Региона Канаса. След една година ми предстои дипломиране и преминаване към следващата форма на обучение в висше училище. Както всеки един от моите връстници, пред мен стои избор на университет и на специалност, които в бъдеще ще ми помогнат за моето кариерно развитие. В тази причина днес съм при вас, за да ми представите вашата организация, вашите специалисти и компетенциите, които те притежават да вършат работата си успешно. Здравейте, приятно ми е. Аз съм Anja Лашка, отговарям за връзките с обществеността на Българска стопанска камара. Ние сме национално представителна работодателска организация и в това си качество участваме много активно в работата по промени в нормативната уредба, в административната практика, регулациите и изобщо за бизнес средата. Стараем се да представяме позициите на бизнеса по отношение на всичко, което управляващите администрацията се опитват да наложат като някаква рамка на правене на бизнес в България. Освен това, ние участваме в работата и на доста международни институции, тъй като сме членове на най-голямата бизнес организация на европейско равнище Бизнес Юръп. Чрез това наше членство имаме възможността да представляваме българския бизнес пред европейските институции. Всичко това предполага ние да акумулираме една сериозна експертиза, тъй като сам разбирате, че за да обхванеш целия спектър на бизнес средата е нужно да разполагаш с съответния брой и качество специалисти в различните тематични области, които да могат не просто да проследяват какво се случва, какво предстои да се случва, но и да реагират адекватно с позиции, с анализи, да осъществяват комуникацията между реалния бизнес, нашите членове и хората, от които зависи регулирането на бизнес средата. И специалисти работят в Българската стопанска камара? При нас има така широк спектър от специалисти в различни области. Икономисти, юристи, инженери, социолози, психолози, HR специалисти, IT специалисти немалко имаме в камерата, тъй като освен, че имаме IT отдел, който е ангажиран с изработка на различни онлайн продукти, да ги наречем, и системи. Имаме и учебен център, който работи в областта на информационните технологии. При нас е позиционирана първата на Балканския полуостров Cisco Академия. Директор на нашата академия и председател на Асоциацията на Cisco Академията в България. Ние много се гордеем с този център, тъй като имаме в годините отлични резултати и постижения. Наш курсист преди доста години беше отличен като най-добър курсист на Cisco в света. Наши инструктори печелят награди на международно ниво, така че IT сферата при нас е доста така сериозно застъпена като набор специалисти. Основни компетенции и умения трябва да притежава един кандидат, за да работи при вас? Освен, че трябва работещите при нас много добре да познават нормативната уредба в тяхната област. Трябва да познават бизнес средата, да имат една доста богата обща култура, за да могат да правят нужните взаимовръзки от една област към друга. Трябва да са добре организирани, защото опитваме се с малко наброй хора да покриваме доста широко поле на изява. Много е важно да притежават комуникативни умения, защото тук канцеларската изработка на едно становище не е достатъчна. Това становище трябва да бъде презентирано, да бъде комуникирано с заинтересованите страни. Изключително важно е заетите в БСК да умеят да работят в екип, защото тук много често проблемите, които дискутираме, имат мултидисциплинарен характер и е необходимо да се привличат хора от различни сфери, за да бъде решен един или друг казус.
Така че работата в екип е също изключително важно качество на заетите при нас. Друго важно качество е умението за работа под стрес. Това става все по-модерно да се говори изобщо за стреса на работното място и живота ни въобще. И нас не ни подминава тази тема. Умението да оцеляваш и не просто да оцеляваш, но да имаш добро професионално представяне в условия на стрес е също много ценно качество на всеки, който има желание да работи при нас. В училището ми има практика да стажираме в компании, като по този начин не само придобиваме професионален практически опит, но и се научаваме как да работим в екип и как да следваме принципите на фирмената култура на организацията. Вас има ли практика на успешните стажанти да биват предлагани работа на трудов договор? Да, през годините при нас са преминали доста стажанти през различни дирекции на камерата и една част от тях включително и до днес работят в БСК. Аз мога да ви представя един така много добър пример. Моята колега Гергана Гиздина дойде в прес-центъра на БСК на стаж, на едномесечен стаж, подчертавам, преди 7 години. И този един месец продължава 7 години, вече под формата на едно отлично професионално партньорство. Здравейте от мен, аз съм Гергана Гиздина и да, наистина, преди 7 години, точно за един месец трябваше да изкарам така задължителния студентски стаж в прес-център, който аз избера. Работата страшно много ми хареса, колегите страшно много ми харесаха и май се получи една взаимна симбиоза, защото така взаимно се харесваме вече 7 години. И реално трябва да бъда честна, днес прилагам може би около 2 до 3% от научното в университета, а всичко останало е на база опит. Така съм безкрайно благодарна за този опит. Имам чувство, че сега бих се справила в много по-натоварена и конкурентна среда. Приятел, беше удоволствие да се срещнем. За мен и за моите съученици ще бъде много полезно да разберем какви специалисти работят в Българската стопанска камара и на какво се дължи успеха на организацията и нейния имидж в обществото. И аз благодаря за интереса. Успех на вашите съученици за напред. Заповядат при нас.